8 до 10 по радио Гама. Вие сте с Добро утро от Северозапад, слушате ни също и по хит радио Гама. Откакто стана ясно, че от до година започва масовата вакцинация срещу COVID, обществото се раздели на две. Едните вярват на националният оперативен щаб и ще се вакцинират. Другите твърдят, че с ваксините ще ни чипират и следят. Калин Иванов сега търси коментарите. Добро утро. Добро утро. Здравейте, здравейте, колеги! Ние с дядо Коледа сме подготвили подаръците. Те са малко мокри в момента, както можете да видите, но предполагам, че нищо им няма отвътре, така че скоро ще тръгнат по комините на хората и ще бъдат спуснати при децата. Но пък не е това идеята на нашето включване сега. Питаме хората днес във връзка с все повечето неизвестни, въпреки това всичко е решено, от до година започва вакцинация, първите ваксини се чакат срещу коронавируса. Как реагират хората на това, че трябва да бъдат вакцинирани, въпреки че от Националния оперативен щаб казват, че това ще бъде доброволно и няма да се карат хората на сила да бъдат вакцинирани? Вижте какво казват видинчани. За или против сте вакцинирането срещу коронавирус? По принцип против съм, защото преобладава мнението, че не е все още изпитана както трябва да бъде. Има неизвестни много срещу? Много неизвестни, да. А това ви притеснява, предполагам? Предполагам, че всички притеснява, не само мене. Просто колко и да се опитват да обясняват хората там, доктори, че са безопасни, не е така, наистина. Няма доказателство? Няма. Няма доказателство, нито че е опасно, нито че е безопасно. Просто никакви данни няма. Поне на този етап. За, ако може по някакъв начин да излезем от пандемията и нещата да се нормализират и всичко бъде както преди, да. Надявам се, че като излезе ваксината, ще има някакъв положителен резултат и всичко ще си стане както преди. Не, че преди е било много хубаво, обаче сега е много зле. Как смятате хората, предполагам, следите в социалната мрежа, какви са коментарите за чипирането, за това, че не се знае, че има много неизвестни срещу тези ваксини? Притесняват от какво според вас? Вакцинацията в България и света е доста отдавна и гледам успешно, смисъл такъв. Нормално е ваксин. Това е ваксина, както ваксината против шарка и всяка една останала ваксина. Има неизвестни, но се надяваме, че ще бъде. Типично, по-български си се притесняваме ние. Еми, притесняваме се обаче да ви кажа, че е по-притеснително положението, което е в момента. Заради безработицата, няма детски градини, единия на работа, другия гледа детето, плащаш на бавачки, то къде ти е файдата? Може при вас как се случват нещата? Виждаме, че имате едно малко момченце. Как се случват? Мама работи, тати гледа, после дядо гледа, тати работи и така, на смени. Трудно. Много по-трудно, отколкото сме очаквали, че ще бъде. Особено сега без детска градина е смърт. 30 лева, 40 на ден детегледачка, аз работя за толкова, отивам да работя за плата на детегледачката и всичко е един магиосен кръг. За, по принцип. Защо така? Мислите, че това ще помогне? Би трябвало. След като докторите мислят, че ще помогне, значи ще помогне. Вярвате им? Да. Много хора обаче казват, аз няма да се вакцинирам. Знаете и версиите за чипирането и така нататък. Това са измислици. Защо според вас се случва така? Ами не знам, такъв е света явно. Недоверчив? Недоверчив, да. Аз съм за. Аз съм за. Колкото да са измислени тези ваксини, мисля, че все има някакъв процент, които помагат на хората. Как ще коментирате това, че много казват няма да се вакцинирам, те ще ни чипират, не се знае колко са полезни тия ваксини? Защото много хора мислят, че това е измислено и... Че това е измислица, да. И че това го няма фактически. А вие как смятате?
И па, че съществува смисъл, има го. Щом има доказателство, че хората умират от този вирус, значи мисля, че е вероятно да съществува. Да. Така ли и ти смяташ така? Вие ще се вакцинирате ли срещу коронавирус или не? Ами аз мисля честно да се вакцинирам. Кай честно? Според мен е по-добре. Защо? Просто така мисля. Така сте видяли по телевизия? Да, да. А вие какво смятате? И аз така мисля, родителите ми ме съветват, защото не всеки човек те предпазва, който не те познава, и ти така може да заразиш само, защото някой друг е несериозен. Да, и не иска да ви предпазва. А как ще коментирате това? Знаете, сега постоянно всички говорят, тия ваксини ще ни вкарат чипове, ще ни отроват и така нататък. Ми, според мен това не е вярно. Според мен всичко може би да има леки странични ефекти, може би като главоболие или нещо такова, и според мен... Гледали ли сте клиповете за първите вакцинирани във Facebook? Не, аз не съм. Добре, благодаря ви. Добре, за нищо, довиждане. Така, такова е мнението на хората във Видин, които успяхме да заснем. Аз се качвам сега на шейната на дядо Коледа и идвам при вас в студиото, така че ме чакайте.